Разкритие за нов разстрел, поръчан на Йоско Костинбродския. Коя е мишената? Жега започва сега. Амфетамини, поръчкови разстрели, нарковойни за контрол на територии. Посветихме няколко предавания на Костинбродската фабрика за убийства на Йосиф Йосифов. Йоско Костинбродски, лидер на килърите 5, в момента е в ареста. Но към списъка с обвинения може да се прибави и още едно. Продуцентът на предаването Любомир Огнянов се срещна с бившия председател на Върховното ромско мешере Христо Върбанов. Ицо Папата разкри, че също е бил мишена на наемните убийци. По неговите думи, поръчител е един от основните му конкуренти за влияние сред кардарашите. Враждата между Любо Къдравия и Ицо Папата не е тайна. Причината – потънали 1 милион лева от имотни сделки между приближени на ръководителите на двата клана. Папата обаче оплита в мрежата на обвиненията си и висши полицаи от старото ръководство на ГДБОП. История за корупция и мокри поръчки или безпочвени обвинения. Чуйте разказа на Папата. Преди 4 години Христо Върбанов научава, че за главата му е обявена награда. Кървавият разстрел е поръчан лично на главатаря на килърите 5 Йоско Костинбродския. Според Ицо Папата, покушението е организирано от влиятелния в Костинброд ромски бос Любомир Илиев Любо Къдравия. Каква е била цената на живота му обаче, Христо Върбанов отказва да съобщи. За пари не мога да говоря, но тия хора са в състояние да извадят доста сериозни пари. За тях най-малкият проблем. Говоря за Любо. Любо Къдравия и Ицо Папата са в открит конфликт повече от 10 години. През 2003 година в къщата на първия братовчет на Ицо Папата, Тани Танев от Долни Дъбник, е поставена бомба. За обвиняем е привлечен именно Любо Къдравия. 5 години по-късно Тани Танев е разстрелян. Разследващите твърдят, че мократа поръчка е дадена на дясната ръка на Йоско, Ивайло Симеонов, Богьовеца. Когато казвате, че някой е организирал покушение срещу вас, и ако човека, който е засегнат, реши да ви съди, може да ви съди за набеждаване в извършване на престъпление. Значи, това е обществена тайна. Това го чувам от народа. Аз пряко не съм говорил с Йоско или пък някой Йоско ще дойде да признае пред мен, че взимал пари да ме убива. Ицо Папата не е подал сигнал за готвеното покушение срещу себе си. Казва, че не вярва на полицията, тъй като е убеден, че високопоставени служители от старото ръководство на ГДБОП са разпънали чадър над Любо Къдравия. Шефа, който беше са добри приятели. С кого? С Любо, заместник шефа, който беше на БОПа също. Момент, да говорим за имена, защото БОПа в момента е в ДАНС. Председател на ДАНС... Не говоря по време на БОПа. По време на БОПа? Да. Станимир Флоров? Да. Станимир Флоров е... С много добри отношения. С Любо. И са правили няколко срещи. После някакъв негов заместник, който живее в Горни Богоров, който са изядени няколко прасета в домът му от Любо. Ето къде потъваха делата. Освен Станимир Флоров, Ицо Папата обвини в корупция и неговия приближен Валентин Цоновски, който оглавяваше отдел терор в ГДБОП. Името на Цоновски нашумя покрай мистериозното самоубийство на Стойчо Стоев Чочо, заподозрян за отвличането и убийството на Мирослава от Перник. Тогава Чочо се самоуби пред погледа на антимафиотите, водени лично от Цоновски. Когато бях арестуван тук в къщи, в нас дойде отдела на Валентин Цоновски. Аз терорист ли съм в държавата? Има други отдели, които отговарят за корупция, за рекети и така нататък. Защо играеше ролята господин Цоновски? Явно сте с много голямо влияние и се опасявали. Кое е влиянието? Ето влиянието. Аз какво мога да бъда по-голямо влияние от това? Нямам техните пари, нямам тяхното влияние. Значи да кажем. Казвате, че Любомир Илиев е платил на Валентин Цоновски да дойде и да ви арестува. Така ли казвате? Да, и така е информацията. Готов ли сте? И даже защото... ще купени 2 коли. Какви коли? Едната за него, едната на съпругата му. На кого? На Цоновски? Да, на Цоновски. Любомир Илиев е платил чрез купуване на коли над Валентин Цоновски и съпругата му. Значи плюс парите са взети, колкото ми известно, едната кола на съпругата му е от град Плевен на лизинг, чрез подарък на някакъв братовчет на Любо, за да не се усети от близките отношения на Любо и тия
пари, които трябва да се внасят всеки месец, ги внася Любо. И общата сума на това колко възлиза? Общата сума само за едното задържане някъде около $200,000 е било. Платили са $200,000 само за да бъдете арестувани? Такава е информацията и съм убеден, че е така. Ето само да бъдете арестуван $200,000. Как арестуван? Аз се изкарах 1 година и 3 месеца в арест. Хората казват, че цена за убийство е по-малка. Зависи от личността. Смятате, че Йоско е получил сума над $200,000 да ви разстрелят? Убеден съм в това. Като по чудо, Ицо Папата се спасява при 2 атентата. На 13 февруари 2007 година той е прострелян пред блок 221 в столичния квартал Обеля. Папата оцелява въпреки 3 огнестрелни рани в главата и гръдния кош. На 24 февруари 2009 година ромският бос е паркирал колата си пред блок 636 в столичния квартал Надежда. Убийците се движат с друга кола по булеварда и обсипват с куршуми Папата. При стрелбата пострада случайен минувач, а Папата се отървава с дръскотина по лицето. Христо Върбанов обаче знае за още един опит за покушение срещу себе си, поръчан на друг килър – Краси Белега. Килърите са наели апартамент на 5-ти етаж на тази кооперация, за да следят изкъсо какво се случва в двора на Христо Върбанов Ицо Папата. Чакали са удобен момент, за да разстрелят председателя на върховното циганско мешере. Дадени са му много пари там, за да такова, обаче той не изпълни поръчката. Даже и другото момче от Плевен се срещахме на делото в Плевен, където е в плевенския затвор. Митко се казва, другото му име не го знам, защото не го познавам. Ми обяснява как тук са влизали през задния вход и са видели зайци, гълъби, как тук са взимали апартамент на 5-ти етаж, за да могат да ме причакат и да могат да бъда това. И всичко това е поръчка на Любо. Това не е първото обвинение, което Ицо Папата отправя срещу своя конкурент за влияние в ромската общност Любомир Илиев. През 2012 година Любо Кадревия беше арестуван по подозрение, че е поръчал убийството на Папата, лидера на Евроромат Светелин Кънчев и прокурорът Олег Янев. Впоследствие Любомир Илиев беше освободен. Неговият стар враг Ицо Папата обаче може да влезе в затвора, след като на втора инстанция беше осъден на 6 години лишаване от свобода заради рекет. Обвинение, което той категорично отрича. Кажете ми, посочете ми един, който аз съм отишъл да го рекетирам. Един. Искам повече. Значи да оставяме само предположенията, както го правят, когато имат файда прокуратурата. Отидем към реалното. Един, който аз съм го рекетирал. Спите ли спокойно? Да, спа спокойно. Съвестта ви чиста ли? За мен да, в някакво отношение. Аз не мога да бъда идеалист. Така, със спокойна съвест, Ицо Папата очаква решението на Върховния касационен съд, дали ще прекара следващите няколко години зад решетките. Точно заради отправените тежки обвинения в поръчителство за убийство потърсихме позицията и на замесени от Ицо Папата Любомир Илиев. Той обаче отказа да коментира обвиненията. Разбира се, поканата ни към него остава в сила. Ако прецени, може да дойде и да изкаже своята позиция. Има ли опасност обаче от нова гангстърска война? Отговор търсим сега от ръководителя на сектор убийства в Главната дирекция Националната полиция. Михаил Наумов, здравейте! Здравейте! Да ви поздравим първо с поредната награда полицай на годината, която получихте. И ще кажа защо е важно да го подчертаем. Защото вие всъщност взехте наградата заради разбиването на всички тези групи за поръчкови убийства. Килърите под всички възможни номера, за които нашите зрители също така са добре запознати. Да се върнем на обвиненията обаче, преди да се разходим по различните килъри. Кажете ни, имате ли данни, че Любо Кадревия е поръчвал убийството на Ицо Папата? На Йоско? За момента нямаме такива данни. Това ви изненада, което чухте? Да. В годините сме работили по документиране на такъв сигнал, но това, което в момента го чувам, такива данни, които господин Върбанов изнася. Ако имате предвид някои по-конкретни от това, което каза, или кое различава сигнал, върху който вие сте работили с думите на господин Върбанов?
Участието, но именно на Йосифов, Костинбродски. До момента ние не разполагаме за такава информация. Че поръчката е била дадена на Йоско. Да. Нямате такава информация. А кой трябвало да изпълни поръчката за убийството на папата? Вероятно пак поръчано от Любо Къдравия, тъй като вие казахте, че сте работили по такава версия. За кой като извършител вие знаете? Коя група? Групата, която пое поръчката, това са граждани от грузински происход, които бяха задържани, направиха самопризнания, разпитани са и всичко това, което го документирахме тогава по тази поръчка, в момента е на фаза, в съдебна фаза. Това за какъв период от време? Кажете ни за коя година става въпрос? Говорим за 2012 година. 2012. Вие го анонсирахте в Вие обаче твърдите, да, спомням си това, което беше в репортаж, вие обаче твърдите, че този сигнал с тези грузинци няма нищо общо с групата на Йоско. Точно така. И това, което чухме ние от папата, всъщност е нов сигнал. Да. Ще се вземете ли да проверите и да видите дали килърите 5, ако не бъркам номерацията, на Йоско са замесени в този случай? Да, ще се провери този сигнал. Добре. От това, което знаете за групата на Йоско, обаче на този етап, можете ли да ни кажете какви са били тарифите, за които са работили тези момчета? Тарифите са в различни са тарифите. Добре, нека да разберем от колко до колко варира едно убийство на групата на Йоско Костинбродски. Това едва ли е информация, която ще попречи в момента на разследването, така че не мисля, че може да е тайна за нашите зрители. Тъй като част от делата са в досъдебна фаза, не мога в момента да коментирам този факт. Но едно поръчко убийство може да варира и от 5000 до 20 000 евро. Звучи доста малко на фона на твърденията на папата, че само за неговия арест са платени $200 000. Това са твърдения негови, които трябва да се проверяват. Мисля да кажете, че скъпо се оценява за ареста. Така ми звучи. Ако 20 000 евро казвате, че до 20 000 струва едно убийство. Това нещо, защото тия твърдения все пак са нови и трябва да се проверят. Значи, действителност, в едно поръчково убийство от практиката, която имаме, сумата валира в различна конфигурация. От какво зависи? Зависи от колко са участниците, коя е мишената и поръчителя какво може да предостави като финансово. Тоест, искате да кажете, че групите за убийства се избират цената спрямо това кой е поръчител. Ако поръчителят е някой богат, цената за убийството на мишената може да е по-висока. Да. Може и да стигнат до 100-200 хиляди. 100-200 едно поръчково убийство. Лева? Или евро. Или евро. Да. Имате ли документиран подобен случай в някоя от групите килъри, в която са взети такива пари? Най-интересното е, че в нашата работа се опитваме да разкрием целият механизъм на едно поръчково убийство. В някои от случаите успяваме да стигнем до извършителите, без да можем да стигнем до поръчителите или ако имаме някаква цена, която цената е само като информация минава. Но действителност по убийството на Тани Танев, което беше засегнато като тема, там имаме твърдо определена цена. Каква е била? 50 хиляди с установени свидетели, разпитани са с тегляне от банка на тази сума пари. 50 хиляди евро. 50 хиляди лева. Добре, изяснихме този въпрос. Тъй като в повечето от репортажите, които излучихме по тази тема, постоянно се чуват имена на известни криминалисти, прокурори. Вашето име също беше засегнато и бяхте обвинен от синът на Йоско. Нека си припомним и за какво искам да го коментирате.
отиват заедно, като са хванали баща ми в Гърция, отиват Мишунов и Алексий Василев да го притискат да става шпионин баща ми срещу Валю Борец и други хора. И му казали, че ако той стане свидетел, му прекратяват всички дела. Няма да има дела нито срещу него, нито за къщата, имаха си проблеми за нея. За да не стане много объркано, Валю Бореца е човека, който е сочен за лидер на групата Килърите 2. Така ли беше? Точно. Нали така? Синът на Йоско е свързан с Йоско Костинбродски от Килърите 5. Кажете сега, ходили ли сте при Йоско, когато той беше в ареста в Гърция и принуждавали ли сте го да свидетелства срещу Валю Борец? Самото твърдение е абсурдно. Да, действително с моя екип посетихме Гърция, но нашата визита беше по разследване на съвсем друго престъпление. Свързано с Йоско Костинбродски или не? Точно така. Свързано с него. Но няма нищо общо нашето посещение и разследването по случая, който нас ни интересуваше, с Валентин Седевчов-Янев. Това категорично го заявявам. С Валентин Седевчов-Янев е тъй наречения Добре. Валю Борец. Значи, Вие се видяхте с Йоско, говорихте с него, но казвате, че не сте го друго притискали. разследване, да. И не сте го притискали да свидетелства срещу Валю Борец. Искам категорично да ви заявя, че до момента нямаме данни те да имат някаква съпричастност като престъпна дейност. Тоест да имат нещо общо от двете групи. Точно така. Никъде нямат пресечни Едното точки. разследване няма нищо общо с другото разследване. И абсурдно е аз да ходя до Гърция, да събирам факти и обстоятелства, за да доказвам някаква престъпна дейност спрямо Валентин Седевчов-Янев, при положение, че Йосиф Йосифов ще бъде докаран в София. Ако искам нещо да правя, ще го направя в София. Няма за какво да хода в Гърция. Може да му предложите Нашето посещение в Гърция... Възможно, ако вие се срещнете с него там, да му предложите сделка. Това, което намекна и сина му. Така, сделка с криминално проявени лица, извършители на тежки криминални престъпления, полицията не прави, както и прокуратурата. Каква е била разликата между групата на Валю Бореца и групата на Йоско Костинбродски? Коя от двете групи, ако може така да се каже образно, разбира се, е била по-сериозната група? Разликата е само в различието в имената. Дейността им е свързана с едно и също. Искате да кажете, че са били еднакво брутални? Извършване на тежки криминални престъпления. Не може да кажем, че едното убийство е по-леко от другото. Няма леки убийства. Докъде смятате, че ще стигнат всички тези групи за поръчкови убийства, за които вие ни казахте през изминалата година, така и разкрихте пред нас? Докъде смятате, че ще стигнат разследванията и ще успее ли голяма част от техните членове всъщност да останат в затвора? С новите промени в наказателния кодекс, екипа, който работи по тези групи, искам да отбележа, че този екип е от криминалисти, разследващи полицаи, под вечното ръководство на съответните прокуратури. Задачата на екипа е в кратки срокове тези дела да влезат в съда с обвинителни актове. Кога да очакваме първото? Съвсем скоро. Кога? Едно от делата на господин тъй наречения Бай Васо в скоро време ще бъде вече в съдебната. Говорим за Килърите 3. Точно. Бай Васо, бащата на Райко Кръвта. Имам въпроси по тази тема, само да припомним на нашите зрители, които може би не са забелязали. Килърите 4 липсват в номерацията. Как върви разследването по тази група? Можем само да гадаем, че там предстои да бъде заловен убиеца на Илия Павлов. Това са наши гадания, журналистически. Надяваме се искрено обаче, че ще излезем прави. Как върви разследването на Килърите 4? Може така да се попита. Значи провеждат се целенасочени оперативно-издирвателни мероприятия и процесуално следствени действия за документиране. Това е общия отговор. Очаквах го, така че... Като му дойде времето, ще се разбере. И ще разберем. Да чакаме ли скоро обаче реализация? Като му дойде времето. Килърите 4. Като му дойде времето. Правим кратка пауза, след което се връщаме тук в студиото. Искам да поговорим малко повече за групата на Бай Васо и за някои от последните убийства, които станаха в началото на тази година, така че останете с нас.
Точно преди рекламите говорихме за групата Килърите 3. Това е групата на покойния Райко Кръвта и неговия баща Бай Васо. Знаете, напоследък се появиха доста данни, че именно Райко Кръвта е физическия убиец на Жоро Илиев. Сега обаче искам да изясним част от въпросите, които изникнаха след изнесенето на тези факти и подозрения. Разбира се, повечето от тях са подозрения, не факти. Хората казват, че групата на Райко Кръвта изглежда изключително лесна за вас, тъй като той вече е покойник. Лесно ли е да се прехвърлят обвинения за тежки убийства върху хора, които вече не са сред нас? Не е ли това най-лесният начин всъщност? Да не забравяме, че в едно поръчково убийство, както казах преди малко, има не само извършител, но има и поръчител, има и помагачи, има и други хора, които са свързани с това убийство. Ако Райко Кръвта, хипотетично казвам, имаме хипотеза, че може да извършител на това убийство, другите и той е починал, другите по веригата са живи. Целта на екипа е да се провери тази версия и работиме в тази насока. Така или иначе, обаче той може би го е направил и поради лични причини. Говори се за това, че убийството е било поръчано заради провала на яхтата Есприта. Смятате ли, че категорично можете да стигнете до поръчител конкретен за убийството на Жоро Илиев? Много активно работиме в тази посока. Установяваме мотива, както и всички, които са причастни към извършването, т.е. подготовката, извършването. Колко е вярно това, че оръжието, с което е стреляно срещу което е подложено на нова експертиза. Работиме съвместно с партньорските служби на Федералната криминална полиция. Чакаме резултати. Тоест очаквате да дойдат от Германия? Това е, което очаквате. Добре, няма да натискам повече. Знам, че пак ще дойдете при нас, ще ни кажете още интересни неща. Двете ужасни убийства, т.е. те не са две са като броя на жертвите, за съжаление 4. Хюлия, знаете, това прекрасно момиче беше убито в началото на новата година. Малко по-късно мъж от Варна реши да разстреля собствената си жена и нейния любовник, защото е засякал любовна комуникация между тях. Кажете ни, единствено и само ревност ли седи в основата на тези убийства? По последното убийство той е цяло на ревностна основа. Това е един много силен мотив. Да кажем, че това е разширено самоубийство, тъй като убиеца се... 70% от битовите умишлени убийства са на ревностна основа. Добре. Това е много силен оръжието, мотив. което е използвано в случая, разбрахме, че е законно притежавано. Нещо повече можете ли да ни кажете? Дали е бил служител на Не е МВР? служител нито на армията, нито на МВР. Просто си е имал законно притежавано оръжие. Доколко са верни слуховете обаче, че любовникът е изпращал видеоматериали до мъжа на жената, с които да показва какви са били отношенията? Имате ли такива? Не. Добре, убийството на красивата Хюлия. Стана ясно, че нейн съученик подозирате в извършването на това брутално престъпление. Верни ли са слуховете за изпратения СМС и с искане за подкуп от бащата на момичето? Верни са слуховете и работиме точно в тази насока да установиме причините и мотивите за това действие. Появиха се информация обаче, че се прикрива високопоставен човек и че случая с убийството на Хюлия много наподобява този на убийството на сестрите Белнейски. Прикрива ли се някой известен извършител в случая? Не. Kатегорично можете да кажете. Абсолютно. Благодаря ви много за този разговор. Беше интересен, лека работа ви желая. Това беше всичко за нас от днес. Може да ни очаквате точно след седмица в 15:30. Пишете ни във Facebook страницата на предаването. До скоро!